Георги Найденов, доктор по право, заради премиерата на съвсем топлата книга Пловдив, мегаполис на духа и благоверието. Книга написана с любов и вдъхновение за града на тепетата и не само, в деня на премиерата в Съюза на българските журналисти. Пред нашата камера вече е самия автор. На добър час, щастлива година първо, доктор Найденов, и да ни кажете в аванс преди самата пресконференция идеята, порива да се роди тази книга и основните послания към публиката, която сега ще ви гледа, за да потърси след това и книгата. Заповядайте. Тази книга я написах първо за моите съграждани, да им дигна малко самочувствието, защото ние сме един от най-древните градове в света и най-древният в Европа. И тук се връщам на един думите на нашия съотечественик Увалиев, казани в 1974 година при откриване на изложбата в Париж на тракийското изкуство, които са много актуални днес. Който познава културата на българите, то той е и европеец. Повече от това няма какво да се добави. Тази книга я написах първо, защото за мен е и един сантимент. Съпадна с 70 годишна от смъртта на майка ми миналата година и я посетих специално на нея, защото най-горчивата вода, това са сълзите на сирашките сълзи. Това са сирашките сълзи, затова съм я посетил на майка ми, Миля Найденова, която беше учител-будител и си отиде само на 27 години. В тази книга исках да покажа и нещо друго. Че Пловдив, освен като древен град, той е град на верската толерантност. Всички религии, храмовете им са запазени, ритуалите. И хората никога не си пречили да изповядат своята религия. И до ден днешен, когато се случи с една секта, на буддистка секта, съвсем случайно бяха дошли и се бяха скупчили пред паметния знак на екзарх Стефан, сложен пред Пловдивската духовна семинария. Хората бяха впечатлени от иродита и патриота, който спомага за дигане схизмата от Българската православна църква, наложена 1872 година от Цареградската вселенска патриарши. И другото, че това е първият комисар на Обществото на народите за бежанците. Това е екзарх Стефан на времето, който става и съвъзстоява екзархията, българската екзархия. От този род намерил съм и фактология, която малко хора я знаят, но с удоволствие поднесах на моите съграждани. И другото, което много ме впечатлява, това, че нашия град като европейска столица е приел една мащабна програма. Общо за една година в Пловдив ще има около 500 културни прояви. Ние също сме предвидели няколко неща, които ще направим. Съвместна декларация приехме между Международната академия по журналистика Европрес, Фондация помогни на нуждаещите се и Колеж Източен Европейски образователен център. Приехме една декларация за мира и опазване на нематериалното културно наследство. Това е духовното наследство, което се създава от хората. Това са за опазване картините на пловдивските художници, творчеството на пловдивските поети и така нататък. Да ви прекъсна, за да подчертаем за хората, които гледат, че книгата е изключително ценна, защото дава нови сведения, които досега не са публикувани. Т.е. тя има своя принос научно-изследователски. И ние от NewsBG Reporter препоръчваме книгата да бъде разработена на повечето езици, на всички европейски езици, за да достигне до широка аудитория. Да ви помоля да кажете само 2-3 акцента. Казахте вече
как може би се заражда идеята за, на вашата фондация Помогни на нуждаещите се. Тя има много дейности, много събития и аз бих казал, че това е така един от основните двигатели на всичко, което се случва в града и самия вие като и като президент на Международната академия журналистическа и основно с тази фондация, всичко, което правите, загатнахте заради може би и личния ви път. Така, човек, когато стане без родители, след това се замисля, когато постигне в живота много неща. Два акцента само да ни кажете от това, което предстои по линия на фондацията и по линия на академията, като събитие в рамките на това историческо събитие Пловдив, културна столица. В рамките на това историческо, да. Вече го и започнахме. Кажете, да. Всяка събота и неделя правим книжка с автограф. Идват членове на нашето журналистическо дружество към Съюза на българските журналисти. Като кафе с автограф на времето. Да, да, идват поети, писатели, които раздават книжки с автограф. Чудесно. Вече го направихме. Това е всяка събота и неделя от 10 до 12 часа. Черпим ги с чая, ако е студено време. Къде се провежда? Това е в двора на фондацията, в вас, да. Този арт капана, както му казват, зоната арт капана. Да, да кажете и адреса, който сега. Адреса Фредерик Жулио Кюри, номер 9. Благодаря, така. Всеки може да дойде. Там са поетесите Радка Топалова, дойдоха и още други хора, включително и аз участвах, дойдоха и поети мога да изброя 20 души, ама страхувам да ни пропусна някой, да ни ги обида. Добре, други още акценти и събития от инициативи? Това е едно от тези. Другото, което искам през лятото, ще направим една така за среща с журналисти, където да се провеждат. Ще открием тъй наречение, няма да го наречем прес-център, а ще го наречем журналистическа така, страноприемница. Така ще го направим, страноприемница, гостилница, журналистическа гостилница. Това е от поредица от вашите изключително уникални хрумки, които имате, да създавате или слогани, или послания нестандартни, запомнящи се. Това търсим и другото, чудесно, което ще възстановим вестник Светът без грим. Браво. Който го издавахме поради финансови затруднения, го забавихме. Търсим сега и спонсори да възстановим, да направим 12-то издание на Международния филмов фестивал Балфест. Изкуство. Кога ще бъде той? И предполагам, ще го направим октомври-ноември месец. И който на подпомогне, ще му бъдем изключително благодарни. Голяма подкрепа получихме от граждани. Не мога да ни спомена доктор Петър Нечев на фонд Съединение президента, от комбината за цветни метали, от обикновени граждани, от такива, които дойдоха, просто дариха средства, казват, това, за това нещо съм готов, ще дам средства. Дадаха хората пари, отпечатахме го, реабилитирахме им се и това фирма Рифан също на подкрепи. Mm-hmm. Една ваша инициатива да преименувате площад Централен на 22 септември, да ни загаднете. Това не е идеята. Защо? Добре? Защо във всяко едно село има площад, който се нарича, главен площад, който се нарича Мегдан. Площад Централен не подхожда 22 септември, дена на съединението, а това на независимостта на България. Отделно искам и градския културен дом Борис Христов да се преименува Дворец на нациите Борис Христов. Мисля, че му е дошло времето. Разбира това да стане. Браво. И другото, което също и така... И Софийската опера, може би, трябваше да се преименува отдавна в Христов. Но... Да, можеш. Те неща изтървали с миги. Да, и другите, което сега работим, една комисия сме създали, да направим всичко възможно папата да посети и Пловдив. Чудесно. Работим по тая тема. Надписахме вече и книгата, която се надявам ще му бъде връчена. И защо искаме да го заинтригуваме? Искаме да върнем това панагюрско съкровище в Пловдивския археологически музей. Това ще бъде привлекателната, така се каже, привлекателната точка за него да го види автентично в Пловдивския археологи. Ще да посети Пловдив. Не можеш да отидеш в Раковски да прескочиш Пловдив. Това е все пак градът майка на много на една Югоизточна Европа. Това е нашия град. Щастливи сме и другото ще отворим и едни
такива празници на детското любителско изкуство. Това ще бъде в сферата на поезията и на рисуването. Детски рисунки вече получихме доста, което е радостно. И другото, което е интересно, искам и Европейската столица на годината да не стане само като за пловдивчани, а в различни градове на страната да се учредят клубови приятели на Европейската столица на културата Пловдив. Тоест да отзвучи въобще... В цялата страна да звучи, да вече като национален, така си каже, национална проява. Да. Вече от Ломни се обариха, обариха ни се от Силистра, обариха се от Карлово, обариха ни се от Сеноград, вече което... Поздравление за тези инициативност, креативност, вие непрекъснато има, раждате нови и нови неща, и много другото, интересни. И другото, което е, искаме, един екип сме подготвили да напишем една специална книга за Пловдив, на турист, паспорт на туриста, в който да има и специален посветен и специален раздел на етичното поведение, културното поведение на туриста в Европейската столица на културата, а не да се появяват разни свастики, така нататък, било по... И да и в чужбина да отидеш, дали на Локо, дали са на ЦСКА, това няма никакво значение, но не бива. Трябва да има едно поведение, трябва да има една усмивка и едно уважение към възрастния човек, към красотата сътворена от душите и четката на българските творци. И ни от Пловдив, други от София. Ето и от Мездра получихме, че там иска да правят чужбина също. Но да, може би... Създават вече и в Мурманск, създават такъв клуб приятели на Европейската столица на културата Пловдив. Да. За нас също е радостно. От Италия се обариха, наши съграждани, които живеят и работят там, учредили го вече. Казах да ни изпратят и ще им издадем един специален сертификат, с който стават почетни и вечни граждани на Европейската столица на културата Пловдив. Два финални близ въпроса, ако ми позволите. Да. С една дума или едно изречение за Пловдив и за журналистиката, естествено. Какво е за вас Пловдив като квинтесенция на книгата и може би и нещо за журналистиката и на фона на дезинформациите, проблемите в журналистиката, по едно изречение финално? За мен Пловдив като журналист е не само атмосфера и работно място. За мен Пловдив е една история на България и света. Е една история на културата на българите, като се върнем по-назад на траките, нашите предтечи. И другото, което е Пловдив, е градът на вечността. Градът на верската толерантност и благоверието. Аз за това съм и така кръстил и книгата, защото аз съм израснал в среда, където имаше мюсюлмани, среда, в която имаше евреи. Много интересна среда. Хората винаги бяха толерантни, уважителни към себе си и към своите религиозни потребности. Това е нещо така, което сме предвидили. А това е много важно в един такъв труден период на глобални регионални конфликти. И друго, което искам да кажа за мерките, които взимаха органите за сигурност, това е Министерство на вътрешните работи, да няма нарушение на обществения ред, да няма такива неща, които биха попречили. Помрачили събитието от самото откриване, което е на 12 от 19 часа и ще продължи до 20:30. Пловдивчани ще могат да го гледат. Местната администрация създаде паркозони за паркиране на личните автомобили. А какви мерки да вземе журналистиката, за да се опази и за да успява само истината да минава през медиите? За да минава истината, първо едно нещо, че журналистиката трябва да се погледне в един друг аспект, който се връщам с много години назад, че журналистиката е преди всичко информация, а не идеологическа агресия да се прави с нея. Това е, което трябва да бъде. Хората искат обективна информация да съобщи за събитието. Коментара вече може да бъде твой, може да бъде малко по-различен. На първо и второ, журналистката обслужва обществото. Не бива да обслужва
властоимащите. Точно така. Ето, да, при мен случая преди години беше заведено едно дело, че когато съм взимал интервю от един човек, той е изнесъл класифицирана информация. Да. И имаше до прокуратура, до дело не се стигна, разбира се. И много интересно беше, гостуваха от медийни експерти от Америка. И направихме една среща и много интересно, тогава председател на Пловдивския окръжен съд направи едно съвещание, сегашния главен прокурор на България, направи едно съвещание, в което те обясних този казус, го дешифрираха последния начин, че това не е въпрос на журналиста Еди кой си, Георги Найнов или някой друг, това е въпрос на обществото, защото обществото пита, той е посредника. Точно така. На въпросите на обществото към управляващите. Да имаме смелостта да задаваме правилните въпроси, и да не обслужваме корпоративни интереси, да бъдем коректив на властта. Да, коректив така, да, защото и второто нещо, което също ние направихме така много интересни срещи, една от които беше идеи за антикризисна програма на България. Уникална, аз се изумих какви мъдри хора и какви специалисти има в България. С това може само да се гордея. Имате предвид фундацията или? Говоря за Пловдивското журналистическо дружество. Да, вашето дружество Европрес. Така. Европрес създадахме тогава една такава много интересна среща и което беше единия, който каза идеята, спасихме от разпродажба ВМЗ. И тогава, още понеделника, тогавашния кмет Васил Личев, му се обадихме и на другия ден, това става в четвъртък и в понеделник следващия, назначиха първите 62 работници. И така се опази ВМЗ Сопот. След това назначиха 200 едиковски, както виждате, запази се индустрията. Защо? Защото този завод може да се продат само кермити, тъй като технологията и лиценза е за вечни времена даден на България. Той не може да се продава. Ако иска някой да наеме, трябва да се купи лиценза и вече продукцията му става непродаваем. Благодарим за това интервю. На добър час на книгата ще следиме с интерес всички инициативи и на Европрес дружеството, и на фондацията Помогни на нуждаещите се, и всичко, което прави Георги Найденов по различни канали, включително и по линия на журналистическата дейност на своята академия и въобще обществената дейност, която развивате, защото моето впечатление е, че от всичко това, което правят хора общественици като вас, възрожденци, всичко това допринася за този успех на Пловдив. Не общината или не ръководството, а Пловдив града, това сте вие, активните хора, които създавате и пазите духа и града си. Благодаря за това интервю. И аз благодаря, господин Върбанов, за това, че удостоихте такава чест нашето пребиваване в София и предстоящото ни събитие. На добър час, още веднъж. Още веднъж, благодаря ви от все сърце.